Аз бих искал отново да станем в една, всички заедно в една сърдечна молитва, да призовеме Господ. Защото когато Господ е в централното място, с нашето богослужение, тогава всички ние ще усетиме Неговата сила, ще усетиме Неговата благодат върху сърцата ни. Но нека да си спомням онази жена, която разтреперейки и си каза: само ако се допра до полата на неговата дреха, аз ще бъда изцелена. Нека и ние чрез вяра да вдигнем погледа си към небето, към всемогъщия, към онзи, който държи цялата вселена. Нека да си молим.
Господи, велики Божи, благодарим Ти тази вечер. Благодарим Ти, Отче Святи, който си на небето. Моля Ти да ни благословиш и всяко притеснение в името на Исуса Христа да премахнеш, да го изгониш. Всяко притеснение от нашите сърца, всякъв вид страх, лицемерие и завист, в името на Исуса Христа Ти заповядвам да се махнеш. Защото ние сме приели Христос за личен спасител и Господ. Господи, моля Те да минеш от сърце на сърце и тази вечер и да освободиш сърцата на моите сестри и брати. Господи, Ти искаш сърца отворени за Тебе. Ти искаш, Господи, ние да се отделим от този свят и да се посветим на Тебе. Господи, помогни ни да се посветим на Тебе. Помогни ни, Господи, Татко. Често пъти ние сме в съмнения. Господи, помогни на нашето неверие. Господи, благослови църквата си на това място. Господи, ние се нуждаем Ти да протегнеш ръка към нас и да усетиме Твоята благодат. Господи, дошли сме и тази вечер, първия ден от годината, на новата година. Моля Те, изпълвай ни, Господи, с нови сили. Моля Те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Отче, моля Те, Боже, изпълвай сърцата ни с благодат. Господи, ние осъзнаваме, че сме грешни. Но, Господи, Ти прости нам греховете ни и ни нарича свои синове и дъщери. Ти ни нарече, Господи, царско свещенство. Господи, Ти погледна благосклонно към народа си. Затова Те моля, Господи, протегни своята прободена ръка и благослови ни. Името на Отца и Сина Те моля, Боже. Слава да бъде на Твоето име. Ти си мой цар, вели, Бог да ни благослови. Аз съм уверен и вярвам, че Господ ще приеме нашата жертва на хвала. Благодарим за Неговата безкрайна милост, за Неговата безкрайна любов, която Господ не откри чрез Словото си. Нека да пеем, нека да величаем името на Господа. Има ли песен? 356. От? 356. От Духовното писание. Заглавието, само да не кажеш, сестра.
Времето беше на шляпа. Колко е близко този ден. И блажени са онези, които стоят до край, казва Божието Слово. Не само да вярваме, а да стоим до край, до Неговото идване. Хората са щастливи. Искам да ви кажа, че хората в този свят, хората, които не познават Христос, са щастливи и радостни, защото на 21 декември не е настъпил края на света. И понеже те видяха, че нищо не се е случило, и учените и философите просто казаха: отложи се. Никой не може да твърди и не може да каже подобни глупости. Никой не знае кога ще дойде човешкия син. И самия човешкия син не знае. И самия Христос не знае кога ще дойде. А всичко е в ръцете на Бог Отец. Yeah.
Бог да ни благослови, скъпи брати и сестри. Ще ви кажа нещо, което съм чул преди няколко години. Един богаташ, който се позволяваше много неща да се купи в този свят. Но в този свят всичко може да се купиш, стига да имаш пари. Абсолютно всичко в този свят. Но едно не можеш да си купиш. Не можеш да купиш времето да спре. Не можеш да купиш времето да някой да спира вятъра. Не можеш. Един богат се е разболял. Разболял се до такава степен, че то трябваше да се замине. Вече е край. Заминава се, тръгва се. И той е повикал своят личен доктор, лекар, който лекар беше и негов съученик и най-добрият му приятел. И му каза така: слушай, ти си моят личен лекар. Аз не те моля като личен лекар да ми кажеш истината, а те моля да ми кажеш като личен приятел. Ние сме израснали заедно с теб. Давам ти една трета от имота си да удължиш малко от годините ми. Той каза: не мога. Добре да има някакво средство, не можеш да не можеш. Можеш да удължиш малко от годините ми. Той каза: не мога. Добре, сигурно парите са ти малко. Ще ти дам половината, само да удължиш малко годините ми. Живее ли се? Той каза: не мога. Сигурно парите ти малко. Давам ти повече от половината си богатство. Той каза: не мога. Добре. Ще ти дам цялото си богатство. Поне дай ми поне 3 дни живот в повече. Само 3 дни. Той каза: не може. Не е в моята власт това. Всичко е в ръцете на Господа. Но има един, който може да спре времето. Има един, който може да ти помогне. И това е, вие знаете, това е Господ. Това е Твой Спасител и Господ. Той може да спре времето. Той може да удължи и годините ти, дните на живота ти. Скъпи брати и сестри, уверявам ви, че вие сте щастливи. Защо казвам това? Защото вие предадохте живота си на Господа. Защото вие познахте истината. И Господ нещо стави народа си. Неговата ръка ще бъде винаги върху народа му. Както ние пазим нашите деца, когато бяха малки, ние ги хващахме за ръка и ги водихме. Когато са пораснали,
Те оставиха нашите ръце, ходейки сами, но те отново станаха нашите деца. Те отново си остават нашите деца. То може да има нашите деца, внуци и парабнуци, така, но те са нашите деца. Колкото да сме израстани, колкото да сме пораснали, ние си оставяме, ние се оставаме отново Божи деца. Нека Бог ви ни благослави. Аз ще помоля, брат Иван. Брат Иване, да споделиш това, което Господ ти е дал пред Божият народ. Заповядай. Нека да бъде слава на Господа, брати и сестри. Аз благодаря на Мой Бог, че мога да бъда тук, между вас, за да славиме нашия Спасител, който ни е обещал това, което никой не може да обещае тук на земята. Той ни е дал ход в Царството Божие. Нека не забравяме, че Той е казал тези думи. Аз ще бъда с вас през всичките дни на живота ви. Да, Той много обещания в Словото Божие са написани за нас, за верните Христови чада. Нека не забравяме, че нашия Бог е любов. Той ни е възлюбил. Той ни е избрал от света за Негов народ, за царство от свещеници и от царе. Да, мили брати и сестри, вярвайте всички тези обещания, които ги четете в Словото Божие, защото нашия Бог е верен във верността. Той е истина. Всичките обещания, които са написани в Словото Божие, са за неговите чела. Нека не забравяме и другото нещо, че Той е и строг съдя. Той ревнува за духът си, който ни го е дал, да ни води и да ни ръководи в това славно шествие за небето. Велики Бог, велики са делата му. Той мисли за мен и за теб, братко и сестро. Той е отредил животът на всеки един от нас според Неговата воля. Затова нека в молитвата отправим погледът си към Него и да казваме: Господи, нека да бъде Твоята воля, нека да бъдем движени чрез Святия Дух, за да сме винаги в благодата и предостта на нашия Спасител. Той няма да остави изстрадала душа, която е тръгнала в пътя на Христа. Нека да отправяме благодарствена молитва за това, което нашия Бог е направил за нас, за нашето съществуване тук на земята и за нашата духовна война, да му искаме нови небесни сили, за да може да бъдем винаги победители над врагът коварен, който крои разни принти на всяко едно чадо Божие. Но
нашия Спасител. Той бди на всяка една негова душа, защото той е пролял своята драгоценна кръв, за да изкупи всяка една душа от греха и да бъде наследник на това царство приказно, което не можем да го изкажем с нашите думи. Да, той е приготвил дом вечен за всяка една душа, защото когато се възнесъл тук от земята, що каза на своите ученици? Аз отивам да ви приготвя жилище на небето. Да, мили брати и сестри, той не е човек като нас да се отмета, едно да обещае и после да не го изпълни. Нашия Бог е верен във верността, чист в чистотата и в светостта. Той иска всяка една душа да бъде в светостта, защото той е свят. В него няма грех. Той иска и ние да бъдем чисти, да няма в нас петно от греха. Или ако съгрешаваме, защото сме човеци, винаги да търсиме избавление в кръвта на Исуса, да бъдат измити нашите дрехи, ако сме ги изцапали в ежедневната борба против плътта, света и Сатана. Да, пълна увереност нека да имаме, че нашия Бог ни е възлюбил и ни е дал това, което никой не може да го изкупи тук, на тази земя. Колкото и пари да имат хората, с тези ще си погинат. Но нашия Бог по голямата милост и по голямата любов, която има към нас, неговите чеда, той всичкото, което ни дава, дава го по своята милост. Нека да бъде слава на нашия Бог в веки веков. Бог да ви благослови и Бог да бъде с вас през всичките дни на живота ви. И пълното ви упование нека да бъде Исуса Назарянина всеки дневно и всеки частно. Упованието ни да бъде в Неговата ръка. Слава да бъде на Господа. Бог да ви благослови. Нека Бог да ви благослови, скъпи брати и сестри. Аз искам да ви насърча тази вечер. Ще бъда много кратък. Няколко минутки ще ви обясня, ще ви кажа това, което Бог е направил още в Стария Завет. Бог видя покварата, видя греха, видя онези хора, които не се покориха на Бог. Греха се размножи, покварата се разшири и Бог видя от небето. И той каза така. Това се намира в книгата Битие, 6 глава, 5 стих. И когато видя Господ да се обнажава покварата на човека по земята
и че всичките мисли на сърцето му се клонят постоянно към зло, Господ се наскърби, че бе създал човека на земята. Огорчи се в сърцето си и рече: ще изтребя от лицето на земята човека, който създадех, човеци, зверове, звичуги и небесни птици. Понеже съжалявам, че ги създадох, а Ной придоби Господното благоволение. Бог видя покварата и че сърцето на човека клони само към зло, постоянно. Бог видя магьосници, видя разни и разни такива неща. Сърцето на Бога се наскърби. Сърцето на Бога се наскърби. Колко пъти ние наскърбяваме сърцето на Бога. И понеже Бог трябваше да ги спре, и между всичките тези хора Бог видя един мъж на име Ной. Ной, праведният Ной, той придоби Божието благоволение. Скъпи брати и сестри, ние сме тук, защото ние придобихме Божието благоволение. Амин? Защото ние придобихме Божието благоволение. И това мен ме радва, като съм получил Божието благоволение да бъде неговото дете. Следователно, Божието Слово ни говори и казва: ако повярваш ти, ще се спасиш ти и целият ти дом. В случай ние виждаме, придобивайки Ной Божието благоволение, и четем, не само той придоби Божието благоволение, жена му, децата му, снахите му. Те бяха спасени. И ние четем, че той беше подиграван от неговите близки, от неговите приятели, околните хора, той строейки ковчег. Бог му каза, че ще изтреби този народ поради покварата, която непрекъснато имаше в тях. Бог видя сърцето на тези хора. Клонят само и правят само зло. Женят се, развеждат се. И тем подобни извращения. И никой не може да ги спре. И дори Бог не ги е спрял. Господ е турил ново поколение. Когато беше готов ковчег, влезе Йов. Ной, прощавайте. Той, целият дом и всеки вид животни по двойка. И тогава се сипва дъжд, бури. И всичките нечестиви хора бяха измрели. Всички нечестиви хора бяха измрели. Поради това, че те не се покаяха, и т.е. не искайки да спират греховете да вършат. Затова, скъпи души на Господа, къде искаш да живееш? След смъртта има ли живот? В неделя вечер, не, прощавайте, сутринта ли беше? Който се почвам да не помня. Те изудари по главата. Ще прощавайте, може да го правите. Има ли задгробен живот? Библията казва категорично: има. Не аз казвам. Не брат Иван казва. Не Петър Белев казва, брата. Библията казва, че има.
но зависи как ти живееш. Тук ние четем, виждаме, Ной работи, Ной строи, работи с ръцете си, строейки ковчега, изработва спасението си. Изработва спасението си. Нашият пастор Томас Пасо винаги казва, казваше така, да изработваме спасението си. Обаче Библията казва, че Ной работеше, изработваше спасението си с страх и трепет. Така че, скъпи брата и сестри, и когато свърши това, когато той влезе в ковчега, според както Бог му е казал, до сантиметър всичко е спазил с инструкциите. Това, което Господ му е казал, спазвайки инструкциите Господни, и когато спазва всички тези инструкции, влезайки вътре, сипва си дъжда и всичките нечистими хора изпряха. И който не повярва, всички така ще загинат в какво? В греховете си. Господи, ние ти благодарим. Не, че ние избрахме теб, но ти избра нас. Да не бъркам само нещо. Бъркам ли? Не аз избрах Господ. Той избра мен. Защото съм пред Неговите очи специален. Ти си специален пред очите на Господа. Независимо черен, бел, беден, богат, средна класа. Ти си специален пред очите на Господа. Аз не знам Ной какъв е бил, каква е била неговата социалност. Но със сигурност той, тук се казва, той придоби Господното благоволение. Бог не погледна неговото колко пари има, колко е богат. Бог погледна неговото сърце. Отвореното негово сърце. Както брата онзи път каза, о, Господ се родил една педия човек и влезе в сърцата ми. Една педия човек. О, благодарим ти, Господи, че ти остави небето, остави славата си, идвайки тук, за да спасеш цялото човечество. Бог, имайки план още в 6-та глава в Битие, говорейки, виждайки, че хората, вършики ужасни грехове, буквара, злоба, Бог видя всичко това. Бог не може да затвори очите си и да им казва, айде сега. Той трябваше да тури ново начало, както ние изпратихме старата година. И сега да се връщаме назад, защото имаме лоши спомени назад. Имаме и добри, но имаме и лоши. Аз не искам да се върна назад, да погледна 2012 година. Имам лоши спомени. Имам и добри, но имам и лоши. Аз искам да гледам напред. И един ден да кажа, вярата опазих. Вярата опазих. Пътя свърших. За мен остава едно. Венецът на правдата. Както и Ной. Той е пазил своята вяра. Макар имайки укори срещу него, но той не се съмняваше, защото Божият глас, аз вярвам, че всеки ден му говореше и му даваше инструкции как той да построи, да изработва своето спасение чрез ковчега. И направи ковчега според инструкциите на Господа. Какво строим ние днес? Какъв ковчег ние строим днес? Нашият ковчег е това, да вършим добри дела. Това е нашият ковчег да строим.
когато ние имаме добри дела, когато ние сме непоклатими във вяра, означавайки, че ти изпълняваш инструкциите на своят Господ. Амин. Нека Бог да ни благослови. Аз съм особено щастлив и радостен, когато виждам брат Младен. Искам да го поздравим от на Господа. И бих искал това, което Бог му е дал, да сподели с нас, макар и кратко, и брат Веле да има време, това, което да вършим отново Божията воля. И през тази година ще се молим отново, отново и отново. Ей, брати и сестри, нека да бъде слава на нашия Господ Исус Христос. Добър е Господ. Добър е Господ към нас. Знаете ли, обръщам се назад към изминалата година и не мога да се оплача. Господ винаги е бил до нас. Никога не ни е оставил сами. Знаете ли, минаваме през изпитания, минаваме през трудни моменти, но Господ не ни е оставил. Винаги е бил до нас. И аз знам, че брат Венев има определено какво да ни сподели. Затова искам само да прочета един стих от Божието Слово и да се помоля. И този стих, който страшно много така проработи в моето сърце. Казва така. И вие станахте подражатели на нас и на Господа, като сред много скърби приехте Словото с радост, която е от Святия Дух. Това е първо Солунци, първата глава и там шестия стих. Много, много интересно е факта, че можем да минаваме през скърби, обаче пък да имаме голяма радост. Много, много, много интересен е факта, че солунците приеха посред големи скърби благата вест с голяма радост, което ще рече, че когато ходиме с Господа, когато вървиме с Господа, Господ прави така, че да живеем над обстоятелствата. Може да минаваш през скърби, може да минаваш през трудности, обаче Господ е до тебе и ти дава свръхестествена радост. Амин? Амин. И знаете ли, аз много често казвам това, че Господ ни дава и този свръхестествен мир, който света не го познава. Минаваш през големи трудности, през големи изпитания, но Господ винаги е с тебе и Господ ти дава свръхестествен мир. Господ ти дава свръхестествена радост. И това е нещо, което само ние вярващите можем да видим. Ако тръгнеш това да го обясняваш на някой, който не знае кой е Господ, надали ще ни разбере. Аз си спомням и съм ви казал много пъти, че когато дядо ми беше починал, Господ ни беше дал свръхестествен мир и радост. Ние се радвахме, че той премина от тази земя, отиде при Господа. Може би хората не ни разбираха, обаче минавахме през скърби, но Господ ни даде точно такава свръхестествена радост. Така и тая година измина. Така и тая година измина. Може би сме минавали и през скърби, може би сме имали и трудности, но Господ ни е дал винаги Неговата свръхестествена радост и Неговия мир. Радостта в Господа е нашата сила, което ще рече, ако изгубиш радостта си, твърде вероятно е да изгубиш и силата си. Затова радвай се в Господа. Ще се зарадваме в Господа. И исках, нека заедно да се помолим за тази година, която идва. За тази година, която наистина Господ е поставил пред нас. Дали може да се изправим всички заедно и да извикаме към Господа. Добър е Господ към нас. Поради Неговата незаслужена милост ние сме на това място. Поради Неговата благодат ние сме на това място. Господи, спасил си ни. Боже, дал си ни свръхестествена радост. Господи, дал си ни свръхестествен мир. Господи, Твоя мир света не го познава. Господи, истината е обаче, че ние, Господи, имаме нужда все повече и повече от Тебе. Дори да преминаваме през трудности, ние, Господи, ще викаме към Тебе, защото в Тебе е надеждата ни. Защото, Господи, ние не сме като тия множествата, които ходят след Тебе само когато Ти даваше хляб и риба и изцерение. А ние, Господи, ще вървиме след Тебе дори и в трудностите, защото знаеме, че Ти си Бог, който даваш свръхестествена радост на Твоя народ, който даваш мир на Своя народ, който чрез Духа си ни избавяш. И сега те моля за всеки един мой брат и за всяка една моя сестра, които са на това място. Боже, за Твоята специална милост. Господи, за Твоята специална благодат. Господи, ако наистина преминаваме през трудности, дай ни Твоята свръхестествена радост, голяма радост, защото благовестието, Евангелието е голяма радост. И заради това, Господи, Ти благодариме, защото Словото Ти е голяма радост. Когато четеме Словото Ти, Боже, Ти ни променяш, затова те моля, дай ни, Господи, Словото Ти да работи в нас. Променяй ни чрез Словото Си. Господи, работи в нас чрез Словото Си. И аз сега те моля, наистина, Боже, през тази година,
да бъдеш отново с нас. Боже, да ни пазиш. Господи, Твоята ръка не се е скъсила. Господи, ухото Ти не е спряло да чува нашите молитви. И заради това пред Тебе стоиме и Ти благодариме. Прекланяме се, Господи. Ти си нашия цар. Господи, Ти си нашия баща. Господи, Ти си нашия Бог. И Господи, знаеме, че ухото Ти не се е скъсило, за да чуе молитвата ни. И сега, Господи, ние се молиме и казваме: Боже, благослови ни през тая година. Господи, нещата, които си ни обещал, нека да бъде тази година на нещата, които Господ е обещал, да ги изпълни. Божието изпълнение на Неговите обещания през тая година в името на Исус. Понеже Господ ни е обещавал и Господ е верен да изпълни. Господ никога не закъснява, Господ никога не греши и Той е верен да довърши това, което е започнал. И затова, Господи, това, което си започнал в живота ни, Ти си верен да го довършиш. Ти си верен, Господи, наистина да ни дадеш победа. И Господи, искаме победа за нашия живот. Искаме победа. И искаме, Господи, да бъдем Твои ученици. Искаме, Господи, да се учим от Тебе. Святи Душе, работи в сърцата ни. Благодарни сме Ти за всичко, което правиш. Господи, обичаме Те. Господи, имаме нужда от Тебе и се прекланяме отново пред Тебе. И казваме, през тая година да благословиш труда на ръцете ни, така че всичко, до което се докосваме, да преуспява и да виждаме плодовете Ти в нашия живот. Да виждаме плодовете Ти в нашия живот. Господи, дай ни добър успех. Дай ни добър успех. Ние, Господи, искаме да се разчупе всяко едно проклятие и да излееш Твоето благословение в живота ни, защото Ти си Бог, който изливаш благословение, който наистина даваш истински на Твоите чада. Затова, Господи, се прекланяме и тая вечер пред Тебе и Ти благодариме. И казваме: Исус е Господ. Исус е Господ. Няма друг Бог. Исус е Господ. Исус е Неговото име. Исус е Господ. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти за всичко, което си направил, всичко, което правиш и всичко, което ще извършиш, защото Ти си Бог, който виждаш и бъдещето. Господи, Ти си Бог, който виждаш и бъдещето. Благослови ни, Господи. Благослови ни в Твоя път. Защото широк е пътя, който води към погибел, но тесен е пътя, който води към спасение. И, Господи, твърде често ни е трудно, но Ти си до нас. И Ти благодаря. Благодариме заедно на Господа. И всички казваме: Амин. Благодариме на Господа. Може да седнете. Слава на Бог, на Господа, брати и сестри! Човеците си пожелават новата година да бъде здрава, мирна, благословена, и те знаят кое е добро и те знаят кое не е добро. Обаче много човеци не знаят, че новата година нищо не може да ни носи. Защото тя е ден след ден, времето си върви, земята се върти около себе си, обикаля около слънцето и така. Изминават дните. А здравето, мира, както каза и брата вече, а и благословението е от Господ. И ние трябва на тия наши брати и сестри около нас, родини, близки, които не го разбират, да им кажем: искаш ли да имаш мир през тая година? Потърси Христовия мир. Сключи мир с Бога. Искаш ли да бъдеш здрав? Изповядай греховете си, остави ги, Господ ще ти цари и ще ти даде здраве. Изпълнявай Неговите заповеди, Той ще те благослови. Слушай баща си и майка си, ще бъде добре и ще живееш дълго на земята. Проблем е сега в целия свят, че децата не искат да слушат. Родителите имат проблем. А Бог не може да наруши Словото си. Той не може да каже: вършете каквото искате, правете какво си искате, защото чуваме, че така отговарят младите. Живота си е мой, ще правя какво си искате. Ама щом правиш какво си искаш, тогава ще получиш и последствията от това какво си искаш. И Неговите заповеди не са тежки. Не са тежки. Той не иска от нас да носим някакви големи работи. Големи работи. Иска да се смириме пред Него,
да признаеме, че сме грешници, така казва Божието Слово, нали? Не Петър Велев, нема праведен ни един. И когато някой се перчи, че е праведен, може да се обзаложите, че ще бъде шамаросен. Защото праведен е само Господ. Само Господ. Да се молиме Бог да ни помогне тая година да се доближиме по-близко до Него. Аз имам тая опитност и ви казвам. Нали, миналата година казах: Господи, помогни ми през тая 12-та година да прочета Библията, като си направих едно планче, всеки месец да чета по 100, най-малко 100 страници. И това са на ден по 3 страници. А един ден може да прочеш 10-20. И затова вчера ми беха останали 30 страници и малко се напънах. И на нова година, Господи, благодаря ти. Още един път. И когато чета това Слово Божие, аз слушам гласа на моя Бог. Той ми говори, че Словото Божие. И когато вървиш и слушаш това Слово Божие и го четеш, аз си спомням първите години, когато повярвах, търсех само свободно време. Почивахме по един час. Бързам на 15 минути да се наям, имах едно малко евангелче, отивам там в градинката, сядам половин час и си чета от Словото Божие. И ви казвам, че тогава имах такова усещане, че Господ ме води, като малко дете ме държи за ръката. И аз не се молех тогава, а само казвах: Господи, направи това, и то става. Господи, цири този човек, и той удървява. Тогава, когато бех постоянно с Него, и аз съм уверен, че Господ иска това. Коя майка не иска да бъде с детето си, кой баща не иска да бъде с децата. Разбира се, има и такива, които не му трябва децата, и казва да си фащат пътя. И другото нещо, което ние можем да имаме този мир винаги и навсякъде, е когато разговаряме ние с Него. Той говори с нас в Словото си. И когато го четем една, две, три, пет глави, ние разбираме, че Той ни говори на нас. Но трябва да го разбираме, че Той ни говори за некой си човек там, некъде далече през вековете, а говори за нас. Сега, брата говореше за Ной. Ами, когато повярвах, започнах да ходя на църква, имах едно интересно съновидение, че в градинката на халите, пред джамията, там има една градинка, евангелските християни строим един голям кораб. Един голям кораб. А хората минават по край кораба и казват: тия са луди. Това казвали ли са ви, че нещо не сте добре? За мене са ми казвали. Обаче, помните ли, че хората говореха за Ной, че не е добре, че е луд, че прави там кораба на планината? А така и с нас се случва, че ние строим кораба в град София, които сме тук. И много хора ще кажат: какъв кораб прави, бе? Тук няма море, тук няма езеро. Къде ще пътувате с този кораб? Не знам, може да стане и на море, и на езеро. И затова искам да ви кажа една, такава, едно предупреждение, което една сестра ми се обади да ми чести ти нова година. Казва: брат Петре, много ме е страх да не би да не е от Бога. Имах едно страшно видение, когато се молех и пеех: Бог да пази България. Хора, вдигнете ръце. Бог да пази България. Хора, молете се. И в това време пред очите ми видях една страшна картина, едно страшно земетресение, падаха блокове, ужас.
Защо в този момент, когато тя пее и слави Бога, Господ ти дава, и тя казва, да не би от дявола да ме смущава? Защо да те смущава? Ние не се плашиме от земетресенията, каквото и да стане, каквото и да стане. Но ние сме задължени да се молим. Един брат предложи тук една, не знам, събота ли беше или вторник, имало някакво откровение, че ще стане някакво премеждие в метрото. И ние се молихме и после ми се обадиха по телефона, какви глупости занимавате вие, какви премеждия, какви работи в метрото. И след два дена стана този инцидент с тая жена. Ние се молихме, Господи, да нема жертва. Ние сме свидетели на брат Христо, той е там до вратата, той е свидетел, че стана е тука и каза, брат и сестри, от Бога ли е, не ли, аз не знам, но чул глас, земетресение, да се молим е да има по-малко жертви. И аз се обадих, казвам, брат Христо, защо малко жертви? Да се молим е да нема жертви. И много скоро стана земетресението в Скопие. Имаше ли жертви? Няма. Ама кои сте вие да кажете да няма? Ама ние не сме, ние молим. Ние молим, Господи, да нема жертви. И същото можем и сега да се помолим за България, а и да изпееме тая песен, ако желаете, разбира се, ако искате. Бог да пази България. Тая песен много се пееше на времето, нещо и да позабрави. Като че ли си мислиме, че ние ще пазим България. Нема да може да го пази. Ние не можем да го пази. Но също трябва да направим, мили брати и сестри, да опазим и мира, който Господ ни го е дал. Има и мир. Има и мир. За съжаление, има дявол, който постоянно се старае да ни изкара от равновесие. Постоянно. Търси начин. И затова Господ Исус ни предупреждава, че понякога най-големи врагове на човек ще бъдат неговите домашни, роднини, близки. Защото той чрез тях ще действа да им съсипе мира. Да им наруши мира. Какво да правим? За да опазим мира си, трябва да говорим истината. Без да се колебаем и без да се церемоним. Защото направим ли компромис, съгласим ли се с лъжата, съгласили ли с нещо, което не е по Словото Божие, оскърбяваме Святия Дух и тогава врага може да ни нарани и да ни атакува. Тогава ни атакува, когато нарушиме Неговото Слово, когато оскърбиме Святия Дух. Сега, аз знам, че за мен се говори, че съм православен и че проповядвам православни истории, но искам тази вечер да ви разкажа една история от един православен, двама православни свети, за което православните никога не съм ги чул да говорят. Днеска православната църква чества паметта на свети Василий Велики. При свети Василий Велики дошъл един светия Ефрем Сирен и му казал, искам да се молиш за мене, за да мога да разбирам и да чета гръцки език от оригинал, да чета Евангелието на гръцки. Обаче свети Василий му казал, а ти защо не искаш да станеш епископ, дякон? Не ги признавам тия титли, не ми трябват тия титли. Достатъчно ми е да бъда чадо Христово. Добре, казал свети Василий, айде да се помолим, ела да влеземе в храма. И той започнал да се моли върху него, като казал, Господи, ръкополагам го за дякон. Той е човек. На гръцки език. И го помолил. Моля ти се и ти се помоли. И той се помолил на чист гръцки език. И се учудил и че разбира това, което говори. Какво е това, брат и сестра? Да.
А православните богослови казват, това са гласололи. Какви гласололи? Ето един пример на кръщение със Святия Дух от един православен и другия православен. Нема гласололи, това е записано в историята, в първия том на историята от живота на Василий Велики. Казвам това, защото трябва да бъдем твърди и да не се огъваме, когато отидем при православните и да кажем, а не, това е заблуда. После отидем при някои други и кажа, а това не е от Бога. И ние сме свидетели как някои хора закъсаха поради това, че от страх пред човеците се отрекоха от кръщение Святия Дух и се отрекоха от говорене на езици, отрекоха се от тълкуване, отрекоха се от това, което Господ ни е дал. Защо се отричаме? Защо? Нали Исус го казва? А повярвалите? Не казва владици, патриарци, епископи, генерали или някакви други. А повярвалите, повярвалите, ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди, ще настъпват на змии и скорпии, няма да им навредат. На болни ще полагат ръце и те ще бъдат здрави. И ние сме свидетели на тия неща, които стават в църквата и оная църква, в която тия неща се явяват и ги има, това е живата църква Христова. Оние, в които ги няма, там има нещо друго. Има религиозна беседа. Има религиозна беседа, а Святия Дух не действа, макар че ние никого дори много са необходими религиозните беседи, да бъдат във всеко читалище и във всеко училище и човеци да чуят и да видят. Сега знам, че и тук ме укоряват за религия и вяра, но искам да говорим истината. Много хора са се увлекли, особено евангелския свят, и казват, ние не сме религиозни, Исус не е бил религиозен. Ние сме вярващи. Не е вярно. Исус е бил най-религиозният човек. Религия значи връзка с Бога. Кой от вас има по-голяма връзка с Бога? Има ли някой от Исус? Религия, точният превод на тая дума означава обратна връзка с Бога. Бог приканва някой и той възстановява връзката. Отделен е въпросът, че има хиляди лъжливи религии, които твърдат, че имат връзка с Бога, но нямат такава връзка. Нямат тая връзка. Нито с много упражнения на йогите, нито с тия сега са вкарали в училищата и ние трябва да го говорим и да не го мълчим това. Запълват училищата на България с паневритми на Петър Дънов. Ами тия упражнения водят децата към демонично натоварване. Това било гимнастика, не е гимнастика. Гимнастиката си е гимнастика, макар че и гимнастиката е, така да се каже, на почет в елинската култура, а не в християнството, макар че нали, и аз съм бил гимнастик и съм се занимавал със спорт, но това не е християнството гимнастиката. Затова майки и бащи, опълчете се срещу тия еретици, които вкарват тия упражнения, които водят към натоварване в училищата. Масово се зарибяват децата и се учат на тия. Те си имат всеко значение. Дали, кръка напред, другата ръка напред, това значи, че призоваваш некои светия или призоваваш некои дух. Всеко нещо си има значение. Всеко упражнение на йогите си има някакво сатанинско значение и те си имат кобра, не знам какво, други, не знам имена, които са на техни богове. Затова нека да говорим истината и да се бориме и да се молиме за
чистото и пълно Христово Евангелие, без да реземе части от Евангелието, от посланията, от откровенията, от откровението и така нататък. Тая сутрин ми се обади една сестра в 7 часа сутринта и казва: молите си, брат Петре, една наша сестра, в момента я вземаха за Пирогов, тя е временна, но към 11 пак се обади и казва: детенцето се роди живо и здраво, момиченце, майката е жива и здрава и детенцето е здраво на 1 януари. Дай Боже да се раждат повече дечица в България и Господ да ги благославя. Предлагам също да се молим за сестра Галя, да го предложим. Нейното внуче има проблеми, изринало се, вътре в хранопровода се изринало, това е малко детенце, да се молим за това дете. И пак изплака, сутринта ми се обади от Варна, един човечец с болки в костите на краката. Но и друго искам да ви кажа, че тук и сега няма тая сестра, има една сестра, която казва: когато се молиме, вика, в общата молитва, и ти казваш: Господи, изцелявай кости и стави, аз идвам едвам тук на църквата, болките изчезват. 2-3 дена тия болки ги няма. После пак се поеда. Аз пак дойда. Ти, моля те, на всеко събрание казвай: Господи, изцелявай кости и стави. Явно казвам ви това, защото за да се връща тоя болестен дух, има нещо, тази сестричка трябва да изповяда. Защото ние знаем от думите на Господ Исус Христос, че когато злият дух излезне или болестен дух, защото аз съм уверен, че голяма част от болестите са болестни духове. Такива духове, които атакуват човека, атакуват отделни части на тялото му. И съм свидетел, че те са болестни, когато им заповядаме да напуснат човека, те го напуснат, той оздравява. Но Господ казва, че той дух, като излезе от тия безводни пусти места и като се върне, ако къщата е подредена и подредена, но празна, отива, довежда още 7 по-зли от него, идват, настаняват се в, като неканени квартиранти, както казваше един брат, и там живеят и състоянието на този човек става по-лошо. Затова къщите трябва да се напълнат. Кои са тия къщи? Нашите сърца. Трябва да се напълнат с Божие Слово. Трябва да се напълнат с молитви. Трябва да се напълнат с свидетелства. Трябва да се напълнат и тогава, когато Господ Исус Христос живее в нашите сърца, един евангелски мисионер Райхард Бонке казва: тогава този зъл дух ще дойде, ще надникне в сърцето ти и ще каже: Исусе, пардон, извинявай, къщата е заета. Къщата е заета. Какво казва Господ? Ще дойдеме с Отца и Святия Дух и ще направиме къщите ви какво? Обиталище. Обиталище. Но сега се поставя въпроса, какво трябва да бъде това обиталище? Това обиталище да живее Твореца на Вселената. Апостол Павел казва към коринтяните. Казва, какво трябва да бъде това обиталище? Да бъде очистен, свято. Не се осквернявайте едни други. Пазете се от всякаква нечистота и особено от блудство. Защото всеки друг грях е вън от тялото. Не осквернява жилището, не осквернява тялото. Но блудството е в тялото. И не знаете ли, не сте ли чели, казва, че който се съединява с блудница, една плът става с нея. А който се съединява с Господ, един дух става с него.
И Божият Дух живее в такъв човек. И затова през новата година нека да се съединяваме с Господа. И да отворим сърцата си и да го поканиме, защото Той хлопа на вратата и казва: ако някой ми отвори, ще влезна, ще вечерам с него и той с мене. И нека тази вечер да му кажем: Исусе, Господи, ела, влез в моето сърце, ела да вечераме. Никой да не мисли, че е много грешен и че Исус няма да дойде да влезне в Неговия дом. Никой да не мисли, защото Той за това дойде. За това дойде. Аз вярвам, че това са Негови думи, които са ми казани. Помни, защо дойдох на тая земя, защо страдах, защо ме биха, защо ме предадоха, защо ме заковаха на кръста, защо ме заплюваха, защо? За грешните. За грешните човеци, за тях, за да може тия грешни човеци да бъдат спасени. А спасението е даром, то е предложено. Аз така си представям някой път, все едно всички ние сме затворници тук на тая земя, всички сме зли, защото знаете, нали, на кръста, там беха разпънати двама човеци. Един е отляво и другия е отдясно. И писанието казва: двама какви? Злодеи. Хора, които вършат зло. Исус дойде и раздели света на две. Единият от лявата му страна го хулеше и казва: слез от кръста, спаси себе си и нас. Другия: Господи, когато дойдеш в царството си, спомни си за мене грешник. Още днес ще бъде с мен в рая. Кои са две половини на този свят? Непростени грешници и простени грешници. И аз така си представям, че Господ ни е заточил на тая земя, тук ни е пратил всички зли човеци, всички грешници. Исус идва и пита затвора: иска ли някой да бъде помилван? И ние тук, които сме се събрали, казваме: искам, Господи! Помилвам се. Други така: не искам, не искам, не ми трябва Господ, не ми трябва вечен живот, тук ще си живея живота, тук е рая, аз имам пари, какво иска да е от мене, аз имам пари, имам кола, имам вила, имам всичко, имам. Имаш. Брат Димчо може да ми каже, че отидахме в един дом, един младеж на 26 години. Той имаше 5 апартамента и 3 къщи на различни места в България. Но беше убит. Жестоко беше убит. И какво стана с тия апартаменти и с тия къщи? И дядото там пищи и вика: ето толкова направихме за него. Защо? За какво? Защото сте разчитали, че това ще му донесе сигурност и щастие. Но помислете си как се правят 5 апартамента и как се купуват 5 къщи на различни такива места по България. Жалко за това уче. Жалко, че си отиде. Но упованието на богатствата, упованието на това или онова, а не на Бога, ни води към грешки. Грешки. Много хора искат, ето, тук между нас вярващи идват и дъщеря ми вече знае 4 езика, сина ми знае 3 езика. Той трябва да расте. Той къде ще расте, бе, сестро? До къде ще расте? Къде да отиде? Ми да се молиме да стане някакъв депутат там. И оттам къде ще отиде, право директно в ада? Защото ще го накарат да излъже. А това, който не иска да лъже, не иска да лъже, ще му кажат: ти не си за тука. Можеш да знаеш 10 езици.
И така, тази вечер Господ ни казва, искате ли да бъдете помилвани, ако има между нас, които не са помилвани? Колкото е грешен да си! И Господ иска само това да каже, искам Господ. Той не поставя такива условия, като човеците. Той не поставя условия, това направи, това направи, нали, 20 поклона, това направи една голема свещ за пари или нещо друго, това може да си го правите, но това не е условие за спасение. Искаш ли да бъдеш изцерен? От 38 години лежи един парализиран. Човече, искаш ли да оздравееш? А той какво казва? Немам си човек. Абе, кой те пита за човек? Искаш ли да оздравееш? Също той е и със човече. Ами немам си аз един ден дойде, един, нали, вече съм упавен, ако е той ден, Коста Чакъров, поет, личи си поетичният талант, написал много хубави книги. Леля Славка ме праща при тебе и каза, че ти имаш директна връзка с Бога. И какво искаш? Да ме свържеш, вика, с некой апостол, да ми бъде патрон и той да ме заведе при Исус Христос. Абе, човече, какъв патрон? Какъв патрон търсиш? Исус казва, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. А сега иди, кажи на Лена ти Слабка, ето Евангелието, и тук да прочете Галатяните, 1 глава, 8 и 9. А който ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. Анатема е отлъчен от църква. Нещо по-друго. Той скочи от масата, удари си умрук по масата, той е от стола скочи и казва, какво ще ми говориш ти за апостол Павел, вика? Ти знаеш ли, че аз съм преродилия се апостол Павел? Абе, какъв апостол Павел си, бе, Коста? И ако си апостол Павел, къде си тръгнал да те свързвам с апостолите? Лъжливо учение! Учете този народ! Срещам хора, интелигенти, образовани, интелекта не спасява. При тех още по... Ти много ли си сигурен, че няма преражда? Много съм сигурен. И защо си сигурен? Защото така пише Божието Слово. Аз вярвам на това Слово Божие. А то пише, на човеците е дадено един път да умре и после съд. Това Господ го е казал. Нема 100 пъти да се умирате и да се раждате. Но нека, брати и сестри, да се молим и аз ви съветвам, не че искам от вас това като задължение на брати и сестри, опитайте това. То е мой опит. 100 страници, почвайте от Битие, 100 страници на месец. Може и 200 да прочетете. И ще видите, нещата започват да се променят. Защото ние, като четеме Словото, ние говориме с Господ. Ние си говориме тия примери. Той идва в нас. Той, Божия Дух, ти ги напомня тия неща. Знам, има хора сега, тук имаме и между нас хора, които много книги се пращат от изток, от запад, от Атон, от не знам къде, но повтарям, дори някои се дразнат от това, което говоря. Книга, в която Исус Христос го няма, остави я на страна. Книга, в която Господ Исус Христос го няма, отстрани я от себе. Защото ще си напълниш главата с неща, които после ще почват да изплуват и ще почват да те тормозат. И така, да не удължаваме времето, ние ще се молим и за България. Молете се, моля ви се за този човек Марин във вашите лични молитви. Много страда горкия. Като се молим и тук в събота или вторник, обажда се от това. Болките намаляха, но трябва,
трябва да се молиме, ако има откровение, благодариме на Бога. И искам и това да ви кажа, защото се срещнах през тия дни с една много голема хитрост на дявола, да кара човеците да се заклеват и после да ядат бой. Той ги кара. Мога ли да го разкачвам, Димчо, тази история? Може ли? Може. Някой е направил телефона ми така, че ако сестра Галя се обади, дали, да не може да се включи с мен. И аз знам кои хора ми пипат телефона и ги питам. Ти не съм. И казва, Димчо, ти не съм. Не съм. Да се кълна ли? Не се кълна. Нема да се кълна, ама аз не съм. Добре, нека се изправим да се молим. Изправихме да се молиме и ми се дава видение, че Димчо се слича по една стърмина, наклонена така, обаче така като се слича, пръстите му остават дири надолу. И накрая се хваща с две дървета, за да не падне. И от дома на дома, като се разговорихме, казва, да, аз Гали си смени номера и аз си спомням, че в Пирогов бехме, когато Галя беше там, сестра ми беше чупила ръката и когато сменявах, не можех да напиша името и нали, там той търси на български, па не става и бутах насам, натам по разни такива опции и накрая аз съм го направил. Какво ще да стане, ако каже, заклевам се, не съм. Наказанието е сигурно. Запомнете го това, защото напоследък срещам такива хора. Заклеям! Но къде се кълнеш? Един мой колега разказва нещо на моите колеги преди време. И казва, те му викат, Иване, това не е верно. Не ми говори, това не е верно. И той, заклевам се, кръсти се, заклевам се в живия Бог. И аз му казвам, бе, млъкво е, бе. Ама така скучих се, къде си тръгнал на тия такива филистимци да им се кълнеш? Заклевам се, вика в децата си, че това, което говори истина. Защо ще си заклеваш? Не ти вярват. Нека да Исус да се е заклел, че говори истината. Той върви и говори, който иска да слуша, който има уши да слуша, да слуша. Това го казвам, защото виждам, че някои хора за това са пострадали. Аз имах един приятел, брат Цветко Траянов, и се скараха с един брат. И той застана в църквата, дигна ръка нагоре и каза, Бог да бъде между мен и тебе свидетел. И Цветко се разболя и почина. Така е записано в Захария. 5 глава. Свитък парчи в небето. И ангела пита пророк Захария. Какво вижда? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на оня, който лъжливо се кълне в името на Господ и който краде. И ще поведе него и камъните му и дървета. Казвам ви това, защото виждам, че от амбиция много хора вече мислят, че са много праведни, грешат в някои неща, закълнат се и после страдат. Затова по-добре да оставим Господ да разреши спора и той ще бъде разрешен. А лукавия се старае да ни настроя един срещу друг и така да от недоразумения не разбрал едно, другия не разбрал и разделя и владея. По-добре да се измиряваме, Господ да разреши тия проблеми. Ако имате вие някакви нужди и проблеми, ще се молиме. За първ път виждам. За България има едно видение. Брат, един конник. Моля?
Един конник в галоп държи едно знаме. За България. За България. Когато говори за България. Какъв е беше това? Червен, зелен? Не, не. Ти знаеш какъв. Обикновена картина. Не, не беше ами, светъл бил. Ами сега хората издигат много знамена. Много знамена. Още малко ще ви задържа. На времето царува сън, че сме на фронта и сме строени по родове войски. А всички тия войски един е командира и затова не трябва ни други да се хулиме и да се ругаеме. Едната войска са артилеристи и това са баптисти и методисти. Другата войска са танкисти, те са 50-ните. А другата войска е кавалерия. Кавалерията е Божия църк. Кавалерия. Вие знаете, че коня какво е, на кой си го? Сила. Сила, конски сили, нали? На сила. И имаше един случай, когато се молихме за едно момиче, което беше болно от неизлечима болест. И там при нея беха се скрили двама врагове, които я беха пленили. И аз ги чух, да не ми се сън, че те си говорят и казват, към нас идва кавалерия, трябва да се махаме. Към нас идва кавалерия. А аз отидах и занесах една дрешка, нали, в дома на брат Борис, горе на Мил Марко. Молих ми се на тая дреха, помазаха, занесаха и това момиче оздравя. Песовете бягат, когато идва кавалерия или танкове, той понекога вижда танкове и така нататък. Но има и авиация, това са хората, които Господи употребява с различни дарби, да се върна на съня. Но се случи така, че мен ми извика там една жена и казва, брат Петре, ела, защото враговете плениха знамето на танкистите на 50-ната църква. Ела да ни помогнеш. И аз отидах и ние подгонихме 3-4 мъже, такива черни дрехи, грабнали знамето на 50-ната църква. Настигнахме ги в едни окопи, върнахме знамето, служихме го пред танкистите и в това време се чу глас от небето «Победа, победа, победа!» Главнокомандващият идва да поздрави войските. И главнокомандващият беше един много красив, целият светеше, военен с руси, коси, с сини очи. И аз си мислех, сега ще дойде и ще каже, браво Петре, ти помогна на 50-ната църква, си взема знаме. А той дойде при мене, погледна ме, посочи ми и казва, няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Там ли е силата? Един ден дойде един брат, ходил при сестра Катя, там знаете го брат Янко, Катя с колко деца има, 6-7. В Владост, да се молят Петър Велев има ли сила. И той търчи на вратата, звъни и вика, идвам от сестра Катя, имаше откровение. Какво е откровение? Еми Господ каза, че Петър Велев няма сила. Викам, добре ти е казал. Е как добре, ти що се молиш за Бог? Абе брат Димитре, може ли да ми кажеш молитвата Отче наш? И той почва, карай, давай, давай, давай. И по едно време спря. Викам, защо спря? Защото Твое е царството и силата и слава. Чая е силата?
Що е царство? Чия е слабата? Негова е слава. И така, нека да го прославяме, както брат Иван каза, да славиме Бога, да прославяме Бога. Жив Господ, слава на Бога! Защото от една такава дума може да се стане мост да се направи за благовестие. Мост за благовестие. Е, некой път този мост не иска да минат по него и бягат настрани. Към Господ нема и бягат. Ами да бягат. Нали, ама пък други казва, вярваш ли Бог? Вярвам. Защото и аз вярвам. Защото и аз вярвам. Не знам, брат, така се запознахме с брат Павел Игнатов на времето, той беше дете. И аз говорих на една жена там, повярвай Бога и главата ти, главоболието ще се махне. Ще се махне. От нищо не се маха това главоболие. Какви ли лекари не ходих, по какви ли билки и лекарства не пих? Ами, аз познавам един лекар, който може да ти изцери. Дай ми телефон, кажи ми адрес. А викам, той ще ти каже лесно адрес и телефона, обаче той има едно условие. Какво условие? Ами да повярваш в него. Тя ще си ти и казва, вярвам. Вярваш? Дай ми една дрешка, една кърпа. Молихме се, занесех и кърпата. Отишла си тя вкъща и сложила си кърпата. Казах и като легнеш да спи, покрий си главата с тая кърпа и спи с нея. Обаче има духовна война. Влиза, вика, дъщеря ми вътре, вика. Абе, майко, ти да не си се побъркала, какво си увила с тая кърпа? Абе, махай се, излиза, бе, аз си спас. Ба махай, идва, вика и дърпа кърпата от мене. Ще се изтрепеме. Виждате ли каква война се води? Защото това нечестивец трябва да излиза от това. И накрая вика, изгониха. Сутринта станах от тогава, не смея да кажа. Какво не смея да кажа? Не ме е заболяла главата. А един младеж там отгоре ни слушал, работил по тръбопровода. Изскочи пред нас, изскочи между нас двамата и вика, обърна се към мен и вика, ама ти вярваш ли Бога? И вярвам, разбира се, защото и аз вярвам. Вика, ти как се казваш? Викам, Петър се казва. Ама ти как се казваш? Аз съм Павел. Така се запознахме Павел Игнат. Завод 6 септември. Преди много години той беше момче. Ето може да чуе другия и така, ама ти вярвам, вярвам. Ето така Господ ги събира. Не се срамувайте, прославяйте Бога, прославяйте Бога, жив Господ, слава да бъде римите. Не само когато сме добре, и когато не сме добре, пак слава на Бога, пак слава на Бога, за всичко, да прославяме Господа. И така да се молим за тия нужди, това детенце на колко години? 4. Сега е млади 4-годишен. Добре, други нужди? Сега ще се молим за Хосан, нали Хосан беше? Ти ходил ли си на Евангелска църква? На Евангелска църква? За първи път. За първи път? Да. А искате ли да направим едно отричане, да не само той да не повтара? Всички. Искате ли? Всички. Да. Виж сега, Хосане. Ние правим едно отричане от Сатана. От Антихриста, от лъже пророка, от всички слуги на дявола и всичките им дела. Отричаме се от наследствени грехове, от окултни грехове, ако сме вършили магии, там, баяния, врачувания, отричаме се. И тогава, след като сме се отрекли от тия неща, от клетви, заклинания, магиосничества, тогава заявяваме, аз вярвам, че ти си приял Исус Христос, но нека чуят, аз може да съм го казвал 50 пъти, винаги когато казвам, приемам те за мой личен Господ, личен освободител, личен универсален лекар, чувствам, че ме изпълва силата на Святия Дух.
И се молиме, Господи, освободи ме от това, освободи ме от това, освободи ме от това. Сега ти от кой ще да бъдеш освободен? Да. Да, искам цигари. От цигари? Ама имаш ли цигари от тях? Да. Имаш? Имам. Айде ми ги дай ето. Долу. Намрази ги сега. Маска ли? Чакай, аз да ги удавам. Абе, ти ли? Те... Ти господар на моя брат, в името ми тук. Сега имам малко работа, а имаш ли запал? Има ли некои, който се взърва? Аз пали печки. Пали печки. Аз. Да, ще върши работа тук по-добра работа, да бъде. После ще се взема. Да, да, после ще. Намрази ги. Намрази ли? Ти намрази ли цигари? Намрази ги. Добре, сега съм говорил. Все. Свидетел съм на много такива човеки, които бяха освободени от цигари. Сега се обади една сестра от Кюстендил. Тя знае за тизанка, която дойде, тя пък беше и алкохоличка. Беше цена от 40 кг. Порихме се, тизанка остави цигари, тя работи като барманка. А ти какво работиш? Ера страна. Год. А, кон год ще добре. Няма да продаваш цигари. Не. Не, добре. Том год ще добре. Ами да направим това, но той, я направим и сто, тя да го провери. Да, много. Да, много. Ей, маше му. Горе-долу, защото виждам, че е много. Много. Повтаряме. Господи Исус Христе. Господи Исус Христе. Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия сил, син. Че ти си Божия сил, син. Дошъл от небето. Дошъл от небето. Роден от Святия Дух и Тебе Мария. Роден от Святия Дух и Тебе Мария. И умрял на Голгота на кръста. И умрял на Голгота на кръста. За моите грехове. Неправда и беззаконие. Неправда и беззаконие. Аз съжалявам. Аз съжалявам. За всеки грех. За всеки грех. Който се греши. Който се греши. С дух и мисли и дела. С дух и мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Господи, аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. И от пороци. И от пороци. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те да го унищожиш. Моля те да го унищожиш.
Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като убийство на дървото на кръста, че като убийство на дървото на кръста, взема моето проклятие върху себе си. Взема моето проклятие върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, мафиосничество, други сатанински дела, моля те да ги разрушиш, защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божи, Сине Божи, ела в моя живот. Ела в моя живот. Разруши делата на дявола в живота ми. Разруши делата на дявола в живота ми. Разруши делата на дявола в семейството. Разруши делата на дявола в семейството. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи чудеса и дела. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Моето желание. Моето желание. Тук на земята. Тук на земята. И в вечността. И в вечността. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Да бъда с теб. Да бъда с теб. И с Твоята църква. И с Твоята църква. И затова те приемам. За това те приемам. За мой личен Господ. За мой личен Господ. Мой личен освободител. Мой личен освободител. Мой личен спасител. Мой личен спасител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. Благодаря ти, че ми приемаш. Благодаря ти, че ми приемаш. Амин. Амин. Сега ще помолим, но кажи ти идеално. Господи, освободи ме от тоя дявол, наречен никотин. Дух на никотин. Господи, освободи ме. Освободи ме. От никотина. От никотина. Не го искам. Не искам. Искам да бъда свободен. Искам да бъде свободен. Да бъде свободен. Амин. Амин. Добре, ще помолим. Нека да се помолим. Да. Хосан. Как бе? Хосан. Хосан. Господи, молим ти за Твоя раб Хосан. Той е дошъл доброволно при Теб, за да бъде освободен. Ето, някога той е вярвал, че може да пуши, защото в Корана не пишело, че не трябва да се пуши. Но е разбрал, че цигарите са зло, че ти има е зло и че ти живееш в чистата. И затова те молиме да го развърнеш, да го освободиш и да го освободиш от тая заблуда на Корана, че може да се пушат цигари. Ние те молиме, Господи, сега да го освободиш, да го развърнеш, да го направиш ново творение в Христа Исуса и Хосан. Да бъде записан на небето това име и прати ангелите си да го пазят, да го водят пред всичките дни на живота му. И тази нова година да бъде за него нов начин на живот. На трезвен начин на живот. На свобода. Защото когато ти, Исус, се освободиш, ще бъде наистина свободен. Затова те молим, Сине Божи, освободи Хосан, за да бъде наистина свободен. А ти, душе на никотина, който си го вързал с тази трева и го държиш роб, в името на Господ Исус Христос те връзвам и ти заповядам да се махаш от духа на Хосан, да се махаш от ума на Хосан,
да се махаш от тялото на косата и да отидеш там, където Бог ти е определил място, да мериме ти с дух на себе владение. Господи, помилвай го, благослови го, освободи го. Господи, слава да бъде на името ти. Амин. Звучи маршова музика. Марш. Звучи маршова музика. Здраво, се съпротиви се едно си на фронта. Сега ти дойде твой приятел и каже, Осад, айде да пара сега. Не! Да помни тая дума. Не! Да. На много неща казва и не. И ще видите процеса. Аз съм свидетел на такива като теми, които идват после и вика, ей, родих се. Е, парите си и борех в тия отрови, ем тровихи душата. Ами, добре, една молитва за тия хора, кажи, брат Христос. Да не забравяме. За покаяние на български народ и на българските управници, да вършат правда с милост. На нас Господ да ни прости греховете, да ни освободи от гробите, всяка ни род и групови и единични. Ами, ви сега, министър-председателът вчера каза, вчера беше. Смашки. Малко хитричко го направи. Кой, както ме прокълне или благослови, на него двойно. Така му е казал дядо. А пък ние ще се молим за него, Бог да го благослови, па нас Бог двойно да ви благослови. Защото като казваме да го благослови, не значи да му даде още мерцедес и още пари и богатства, а да го благослови да познае истина. Амин. Той не е против, сега аз дочух да казва, майка ми ми е казала, когато имаш проблем, иди на църква, така е казала жената, запали една свеща, докато гориш свеща, кажи проблема на Бога и Бог ще ти помогне. Ама дали го прави, не знам. Той каза, че ще дава пари на църква, има на тири. Ами това е отделен въпрос, защото и това не е гаранция, защото по времето на Иванов Александър са направили много църкви, много манастири и никто не положи. И България е пана под Османско робство. Добре, кажи и друга рука. Искам да предложим да се помолим за моята внучка. Има шарка и вече 9 дни още не мога да спа. Ами много деца сега ще се разшарят. Много, не имаме 9 дни вече не мога да спа. А тя ходи на детска грижа. Ходи тя, оттам се. Тя оттам се шарат. Едно след друго, едно след друго. Та е много друго, там като иде да бъде. Ама то трябва да мине, децата трябва да мине. Трябва да мине, вече 9 дни не мога да спа. Добре, да си изправи. Който може, който ви може и така. Не можете. Който иска на колене, няма проблем. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ми събра в първият ден на новата година на това молитвено събрание около себе си. Ти си ни привлекал, Господи, ти ни водиш да вървим след Тебе. Молиме Те, добри пастирю, водини през тая година на злачни пастбища, водини, Господи, по Твоята воля, пази ни от вълци, облечени в овчи кожи, пази ни, Господи, от всякакви отклонения наляво и надясно. Молим Те, Господи, ако е волята Ти през тая година, ако има отклонена ушица, ако има загубена ушица, заведи ни при нея да я използва и да бъде върната в Твоята кошара. Господи, събери Твоите овци, както си казал, имам овци от други кошари, ще ги събера и ще станат едно стадо, един пастир. Алилуя! Ти си нашия пастир, слава Тебе, алилуя! Господи, води ни и пази ни, но ние сме човеци немощни и затова Те молим сега. Молиме Те със силата ни, Царението Душе Свято и в името на Господ Исус Христос, със силата на Царението в името Исус, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, от телото на главите ни до пръстите на краката ни и премахни всяка болка и страдание.
Очисти ни, Господи, и освети ни със Твоето присъствие. Алилуя! Молим Ти, Господи, и царявай, премахай главоболия, и царявай синузити, и царявай гърла, и царявай черен дроб, злъчки, и царявай бял дроб, и царявай панкреаси, стомаси, храносмилателна система, и царявай кости, и царявай стави. Господи, царявай всякакви болести и страдания. Ето, че Тебе за Тебе, Исусе, че вечерно време доведаха при Тебе много болни и от всички всяки цари. И ние Те молим сега, тия, които са на това място, всички да бъдат изцерени. Молим Те за внучето на сестра Галя, Йоана. Господи, смири се за това детенце. Премахни обрива по храносмилателната система, по хранопровода. Моля Те, помогни това изриване да изчезне по най-бързия начин. Молим Те, Господи, и за внучката на сестра Мария. Молим Те за този изстрадал човек във Варна, Марин. Смили се за него, Господи, мощен и силен си си възкресяваш мъртви. Този демон на рака да напусне костите му и да отиде там, където Ти си му определил място. Молим Те, Господи, за Косан, дай му, Господи, да се разрешат проблемите му в България, да се устрои, Господи, и да се намери Те като личен спасител и директно от святи души да го ръководи. Молим Те за Йонка да я освободиш съвършенно, да Ти се довери съвършено на Тебе. Молим Те за Нора, за съвършено и освобождаване и съвършено. Молим Те, Господи, за нашите управници. Благослови ги да Те познаят. Благослови ги да познаят истината и да намерят спасение на душите си. Господи, сега Те молим за страната ни и народа ни. Господи, молим Те, тия предупреждения Ти ги даваше и в Стария завет на Еремия, на Исаия, и те се изпълниха чак след 20 години. Но ние Те молим, Господи, да покажеш милост към страната ни. Милост, Господи, и ако наистина има такова природно бедствие, ни земетресение и наводнение, молим Те, Господи Исусе, да няма жертви. Да няма никакви жертви, но ние Те молим, Ти си мощен да спреш тия събития, да спреш земетресенията, защото четем в Словото Си, че Бог като викне земята се разтреперва. Господи, смили се за нас, молим Те, опази България, молим Те, опази страната Ти. Господи, помилвай ни. Молим Те, помогни ни през настъпващата година да се доближим по-близко до Тебе. И Ти, Господи, се доближи по-близко до нас. Защото си казал, ако направите една стъпка, аз ще направя три стъпки срещу вас. И ето ние се обръщаме на тази нова година, на този първ ден на годината към Теб. С лице към Теб и викаме към Тебе, Господи, идваме при Тебе, приеми ни такива, каквито сме. Прости ни греховете, помилвай ни, Господи, и помогни ни от днес да бъдем други творения. Изпълни ни със Твоята божествена любов, изпълни ни с радостта на спасението, Господи. Благодарим Ти, че през миналата година много пъти си ни докосвал с тази радост и си ни изпълвал с присъствието Си. Господи, Душе Святи, бъди през тази година с нас и ръководи ни, пази ни, помагай ни. Помагай ни, изобличавай ни, поправяй ни, изцелявай ни. Господи, моля Те да смъмреш Сатана, да се отстрани от територията на България, освободи България от духа на Антихриста, освободи България от духа на лъжи пророци, магиотници, гърдатели, врачки. Господи, смили се за този народ, издигни мъже и жени, които да изобличават кукери, ето и днес говорят за кукери и други езически обичаи.
Разкривай тия неща, изобличавай ги, Господи. Не сме съгласни с тях. Молим те да не пострадат тие, които ти си изкупил заедно с уния нечистици, които се кланят на различни камъни и дървета. Ние те молим, Боже, помилвай ни. Слава да бъде на името ти, алилуя. Алилуя, слава тебе, Господи. Молим те за домовете ни, благослови и опази домовете ни, слава тебе. Благослови родовете ни. Ние те молим, Господи, според Твоето обещание, повярвай си, спаси ти и Твоя дом. А ние прибавяме и Твоя род, Господи, искаме и родовете да ги спаси. Привлечи ги към себе си, спасявай ги и прибавяй ги към спасяващите се. Молим те за тия, които пътуват, за тия, които са по въздуха, по моретата, помогни им да се приберат живи и здрави. Пази Твоите чеда по пътищата. Господи, пази ги от този демон на катастрофите. Моля те да ги опазиш. Милост тори за страната ни и народа ни. Милост за ръководители, милост за пастири и учители, милост за проповедници, милост за Твоя народ. Господи, от най-големите до най-малките, благослови България. Господи, благослови България, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, поклонна името Ти, слава Тебе. Може да се молите и други, който иска. Отче, благодаря Ти за всичко, което правиш за нас. Ти си велики спасителен Бог и ние знаем това и затова сме повярвали. Ние виждаме нашето безсилие и затова се обръщаме към Тебе и Те молим. Привлечи ни по-силно към себе си. Помогни ни да имаме сила да изповядваме името Ти, да Ти вярваме, защото Ти можеш да ни помогнеш във всичко. А ние като едни непослушни деца бягаме и се дърпаме и се чудиме къде да отидем и да се скрием от Тебе. Но Господи, привличай ни към себе си, както винаги го правиш. Помагай ни да се отърсваме от греха, да излизаме от тинята на греха и да идваме при Тебе, падайки на колене и молейки за милост. Благодаря Ти, Господи, че ни пазиш. Така истински ни пазиш, както никой друг не може да ни опази. И падайки и ставайки в греха Ти отново ни призоваваш. Благодарим Ти, че имаме такава яка и силна защита. Придавай ни увереност, Господи, изпълвай сърцата и умовете ни с увереност, с надежда, с вяра и най-вече с любов. Да обичаме ближните си, да им прощаваме греховете, да се молим за тях. Аз вярвам, Господи, че онова, което просим в Твое име, то ще се случи. И дай Боже всичко онова, което просим да бъде за добро. Единственото, от което да се отричаме и да отхвърляме това да са нашите грехове. Благодаря Ти, Господи, че ни прощаваш. Благодаря Ти, Господи, че се изявяваш по един чуден начин в живота ни. Знам, Господи, че винаги, когато се обърнем към Теб, ние ще бъдем разбрани и никога няма да бъдем сами, Исусе Христе. И сега призовавам всички българи християни и всички християни под лицето на целия свят да се обърнат към Тебе с дух и истина. И ако между тях има болни хора, да бъдат изцерени. Благодаря Ти за това, да бъдат защитени. Да бъде защитен израелския народ, да бъдат защитени всички християнски народи, да бъдат привлечени всички онези, които Те търсят и да бъдат докоснати всички онези, които не знаят къде да Те намерят. Благодаря Ти за всичко, благодаря Ти, че ни прощаваш, благодаря Ти, че ни подкрепяш, благодаря Ти, че силата Ти неизмерна, всеки ден ни дава ново и ново вдъхновение да вярваме в Себе. Благодаря Ти, благодаря Ти за всичко. От сега и до века. Амин. Thank you.
Бог да пази България, да живее и чак.